И здравейте, часът е около 5 и малко. Сега се запутаме към клуб Грамофон и след малко отиваме да се снимаме с Джани. Разбира се, да купим албума на Джани. Отиваме на промо на албумът на Джани. Принт Джани. Мисля, че се казва албума, не съм сигурен. След малко като отида на клуба ще ви снимам. Мисля, че Джани ще се включи във влога, не съм много сигурен. Гледайте. Ще се получи един много брутален влог, така че гледайте до края. Ако такъв ти видео харесват, може да се абонирате и да харесате. Така че виждаме се. Намираме се пред клуб Грамофон. След около 20 минути трябва да дойде Джани, разбира се, най-бързия рапър в България след FO. Чакаме да се снимаме, да вземем автограф на албума, разбира се, за това, което сме дошли по-рано. И в 8:00 отиваме да гледаме промото, да видим какво нещо е създал Джани. Така че гледайте, много интересен ще е влогът. Часът е 8 часа и сега влизаме в клуба и след малко ще ви снимам как върви участието. Влизаме, айде! Клуб Грамофон, тук ли сме? О, така ви искам. Усещате ли лятото вече? Затопля ли се? Жега. Шегувам се. Понякога ми все едно, предпочитам си на бара на плана, близкото тялото ти и времето, да не достатъчно чега да си личи, че тая жега си ти. Какво направи без дори да подозираш това, дето сега ще предстои временно, ще бъде каквото очакваш и ще се радваш, ще си обреди. Пия си коктейла, зададох ли въпроса, като ти говоря не се стави в тази поза. Погледът ти омъкьоса нещо в моя мозък, най-обичаш легото да те тормозят. Върви по плясъка и гледам плясъка, не знам дали е слънцето или чашата, пълна ли е касата, е правилна на класата. И това ми дава блъсъка, вечеря в ресторант, стивам над на врата. Тя е негатива, ама знае, че аз съм лъвът. Трябва да им хрудна, пах ти страстта. Луда е по мене, на мен не вика лудни си. Да и там каквото песи не изпитва трудности. Тя обича тия грубости, най-любимата възбуда си се. Предпочитам си на бара на плато, близкото тялото ти и времето, да е достатъчно жега да си личи, че тая жега си ти. Какво направи без дори да подозираш, това дето сега ще предстои временно, ще бъде така е. Гледай как ухае, това, което ти ми причиняваш и страш, защото сещам, че така е, то тялото си го знае. Не ме интересуват другите артисти, просто са за колиси, но речи си. И това, което ти си, не мога да го имат и те по-събрани всички. Стам тирекс пред мен си, от врата ти съм на милиметри. Прести си как, за пореден път, не мога да стъпи лъми. Прести си как, за пореден път, не го иска да има видео. Прести си как, ще слава на младчето, беби бул, леги кревачето. Тъпуето ще е с колачето, ще ще кое какво прави екранчето. Сваля си техния видео, нема, чувствай си като вас си. Масата ми беше ходна. Бачем тиките, гумите, битите, чупите, китите, бутите, пистите, нещо барешките са ви от липсите. Но листите всичките, нека ви го оставате като на стол, може би оставате там промоща на натамите. Секса обуждаш и голигавите. Мърна курвата кръкала първа и е швъркала пудата, докато мръквала върната по глава. Тръпнал първа от пърпала, побърквала, докато бърквала. От ъгълата не си мръднала, мръдна и кръв текна. Чува лугата, твърна с чувата бак, като въздуха пати за будата, че взима сумата, ма ме докара до пати възбудата. Търси ме думата мъжката, да не ме фанеш за пушката. Кръшката, за да не си ми на мушката. Вашата втипка е пати бълъжката. Гледанаха се на трана, труса на първа. Аз се пърша, знай, свършвам и в нея се бърша. И довършвам, чак, тъката пъката пак ще скъша. Искам да тръпна, дай там мъша. Като върсам и скандален край. Като изляза на сцената, чувам се викове. Регистрирайте, дали седите, не мога да стигнете, стигаме. Думите запазете си ги за вас. Ръцете горе! Като изляза на сцената, чувам се викове. Не спирайте, дали седите, не мога да стигнете, стигаме. Не спирите, дали седите, не мога да стигнете, стигаме. Думите запазете си ги за вас. Не мога да стъпи целият глас. Като изляза на сцената, чувам се викове. Не спирите, дали седите, не мога да стигнете, стигаме. Думите запазете си ги за вас. Не мога да стъпи целият глас. Епам си чувството ти, не му поверна на себе си къв съм. Цялата лъпата си, не е за секса, майки бързо. Леко побъркана си, стан кръзя и се не хръзва. Викна съм ти такси, не обещал, че ще побърза. Изчезна градени звъни,
ще ме леко и често нещо. Мене не тега мисли, тя в мене показва се често. Моля ме липсваме ти и двамата знаем, че това е грешно. По погледа ти личи, че не си виждал такова нещо. Тя е материална жена, иска петли, брутални моменти, сексуални акценти, криминални агенти, ненормални проценти, емоционални сегменти, противиденти, белите, взели без секти. Линия в линия entry, химия entry, тя в линия фенки, и брат любимите сенки, и кривия. Ще ви чули на силно грамофон! Талите гонени, сирените ви изнасят ценен абик. Не може да ни стигне алкохола в ес класата. Картела е в клуба, а тя е гола върху. Гола върху, гола върху, гола върху, гола върху. Тя е гола върху, гола върху, гола върху, гола върху. Тя е гола върху масата, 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 гола върху масата. Огледалце на стената, кое е най-красивото пропеле в махалата. Силна тока от тестостерон. Дай. Бувак, снимай за майка ми, защото тя не вярва, че това е работа, братле. Ще викаме ли? Добре, пускай, диджей, дай! Бъргам, сенчо от меги, с лапата ги върта, кърта, малка търта, след прибирам се, виката се усмърта, бърбам, картела търпеги, виката се узърта, първа, думи превърта, но ти си ток. Бъргам, придет, сенчо от меги, с лапата ги върта, кърта, малка търта, след прибирам се, виката се усмърта, бърбам, картела търпеги. Супер като ми как си го днес, рязно на това. Пак с майка и полека спите, стани да си малко се кул. За сутринта ми вика само да чува връзка, това не се връзка. Споката за това много да карталки стъпи. На тия арени хейно злобени на мене са фърли погледи, като на пържова дете маринована в хейно обените. Няма да могат да стигнат, да може някой да ме смени от близкото бъдеще. Плискате кървище све осъкатени, сферове ослепени, в клубове подсветени, на трупове осветени. Трябва да сложа наморник на оня мой съотборник, дет за побойна затворник се крие в Пловдив от вторника. Провъзгласявам се за горд отговорник, за чиято лирика не мога да намериш и отговор в сборник. По математика, ама на тематика, генотемо съм като Ватика, насаси с тактика, без симптоматика. Оставаш убити реално на практика, бе батенце как ти кажа, не мога ти намеря параметрите на гражба, това че няма да са факти, да! Да се спи, банковите сметки до една фуса и главата ми гърми, еби колкото весело и пулса. Изобщо не го мисли, знам, че ще намеря и затова не търса. Не дей да търсиш и ти. Тук е от тези моменти, където съм сложил нещо в песента, в който някой говори, аз не знам какво да правя. Така че нека да дигнем още и път до шум! Тотална извъртенящина бати идеята. Ако мога ще се позлата и сухошията. Да се влюбя, уважавам и усилията. Нито и запомнех името, нито фамилията. Цялата гордея, задника и ано. Остудото ви мирише на голем дрова. Те не мога опазиш, тайна нема ми викнеш братло. Ако някой пита ще кажеш, че ходиш на разло. Братските и френди лъкат на ванилия. Кажете здрасти на вечно употребилия. Аутфита е небрежна вечер у Сицилия. Не те ме споменаваше, те е бъл изфилия. 6 лева бутилка, гърми ме корка. Ако изнаглееме некъде офшорка. Случи се горе, гем се бати възторга. Полудям като някой филм мурга. Ти като някакъв тоталния бардак. Крея ми призная, че бъната в спалня за крак. Да ме спа, че трябва да вземат от реалния. И да ми ограничат и социалния контакт. Две латино путки горе само по сомбреро. Франческо Динеро. До другия край на пустинята да заредиме както си на едро. Набрал си, пръскам китарата, чукам ги на фламенко бандолеро. В трапа ми ме чакат две латино путки горе само по сомбреро. Франческо Динеро.
То къде му викаха рапърчето, само викат инвеститора. Имаме 1 терабайт силикон, галерията нема ти стигне монитора. Кога ще гръмнеш тази година или другата, дай да фърляме езитора. Дай стотинка, че ти имаш много, какво се падна, оп, нема гръмнеш никога. Тия рапъри са бели, щото пребледнят, като чуят за джанката. Или е това, или просто не го фанат те, щот ми живеят по сянката. Към нея сме вързани 7 устройства, като бултот на тати снежанката. Не знам къде съм по-известен, YouTube, Spotify или от банката. Що говориш за пари, после седиш и гледаш, шо е бати шока. Горе, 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 ей, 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 дай, горе, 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 на тавана се върта, горе, горе, оборота няма как да бъда, горе, горе, кой си ляга, бе, моите хора, не, всека вечер би минава се едно, че нема утре, горе, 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 на тавана се върта, бе, горе, горе, оборота няма как да бъда, горе, горе, кой си ляга, бе, моите хора не спът, бе, всека вечер би минава се едно, че нема утре. Гледаме от аристократична махленска послойка, ходността на сека тежкото ни права на деваки. Възрастния корен квадратен от общата ми, може да ми бъде майка, ма за щастие видимо прекалил, очите ми светят като на хъски. Връщам 4 сиви кръски, почвам да съсипвам кръски по стената, като неква жаба джапа му. Ако ще да фана шепа пясък, пак ще се подмъканя целото девето на официално сдобряване. Ориентирам се към федерално изнабряване. Исках да кажа към легално забогатяване. Грешка на езика, професионално изкривяване. Тръгвам към клуба, бащите да се плюят в пазвата. Влизам с вратата с варена, тухли с касата. Чукам ги на мои песни да усетат класата. Почвам на гърди, свършвам на това върху маса. Горе, горе, на тавана се въртат, бе, горе, горе, оборота няма как да бъда. Много силно. Ей, ей! Кажи, че едното е отчани, да знае кой са твърде добре. Питай, може ли да пази тайни, от уния дет се пазят след пет. Друго сто иски на мене дай ми, ти кажи да ме изчака отпред. Знаеш лошия контакт и що не носа очила, леко е разключана, но тотално е изключила. Преди да дойде всяка моя песен е проучила. Историята ми е ясна от преди да се е случила. Чула е, че често минавам през моя бар и сядам да пия с брата на 2 големи след участие. Участие е срам, ма иска да ме заговори, ти да видиш и тя познава бармена с щастие. Ще изпия това дете, поръчах на екс за кораж. Не случайно това без леда и го взех на нея. Влюбена е в гласа ми, ма ме чувала да пея. Иска да ме разсмея и да ме чуе как се смея. Ще ми пусне някоя шега, че за татусите ма са твърде много, че да ми влезе под кош. Ма замисъл е нищо повече от комплименти, да си има приятел, ще каже, че е много сложно. Чува, че аферите с мене са като филмите, непредвидими, ами характер добре познати. Знае, че поти да прави това хода назад и да без секса и горки на вирта преди него бате. Не пуша мъже, я питам за цигара, щот видях, че има две, едната я бази за бара. И ще трябва да ми откаже сама да се издаде, знам, че другата ще бъде в Християн на прозореца. Викам на барбара тайни, големи едното без лед. Кажи, че едното е отчани, тя знае кой си твърде добре. Питай, може ли да пази тайни, от уния дет се пазят след пет. Друго сто иски на мене дай ми, кажи да ме изчака отпред. С това и поведение направо си въпроси, цяла вечер си задаваме твърде лични въпроси. Точка да ме опознава и да чувства, че ми е близка. Кристияне, тай в YouTube трябва да скачаш, братле, няма камера, да. Жълтни по схеми в тежка категория, заспана се парето, петлята водка пребори. Параноята гония, без паричето фобия. Тя обича мене, аз кеш, а дявола обича София. Ята е под паветата, обича силикона и е влюбен в БМВ-тата. Без тениска в клуба да обладава се паретата. Скъпа в кръвта, дявол. Дай, папи! Да се парето по Версачи шпагати. Едва легални дъщери на депутати. Знаят кое Джани, знаят кое тати. Папи чулю, папи. Да се парето по Версачи на шпагати. В 4 без 15 в клуба влиза баща ти. Папи чулю, папи. Степа пинда път часа и 4 без 15. Бият ми шамари, вика Джани, осъзнай се. Дявола ми вика Джани, продай се. Аз го питам дъщеря му, има ли 18. Некои хора са им странни поведенията, некои хора им се променят настроенията. Некои хора се прибират с 4 без 15, Джани в 4 без 15 само сменя заведенията. Харесвам лошите пичета, от
как съм се родил, направо не издържам аз. Когато съм препил, харесвам лошите бичета. Когато съм препил, направо не издържам. Папи, да се паресва по версаче на шпагати. Едва легални дъщери на депутати. Знаят кое е Джани, знаят кое е тати. Папи, чуйно, че на шпагати. В 4-15 в клуба влиза баща ти. Папи, чуйно, папи, папи. Това ми е като рождение ден, братле, да? На тебе ти пътеш челото също. Дайте ми маркера, къде е? В джоба ми не мога да бъде, защото е без капачка, имам сериозни проблеми, ако е в джоба ми, братле. Къде? Да, чекай. Как се казваш? Окей, добре, една от албума, дето я няма в YouTube, обаче за мен е най-добрата от албума. Да, Жега ще им обещам, споко. Да вода пари, лук съм не успокоя, всичко трябва лъжи, ръси не ги същувала, направо вали, вики цялата централа, квартала гори, майстора на скандала, морала тежи, ритъм додолу педала, волана свърши, влюбена е у кристала, е спряла да спи, картел оригинала, до края кърми. Елегантно излетело 2 часа и нема връщане. Господа, не се излагайте, задръжте ме. Питам, защото пикнали следва за връщане. Искат ме на топът все едно, че съм на кръщене. Почвам да виждам кристално ясно как след малко ще стане феноменално тясно. Кратко и ясно, този стил е леко безобразен. Държа по кулци вкъщи да съм еко съобразен. Сейфа препълнен, не мога ги наместим. 254 колко и да е красива, нема духа без гриф. Джоба 200 некролога на сцената 6. Тия будки ме нападат, трея ми поче. Охрана свалят отдолу за саче, за долче. Капана татуирано краченце, ми сочи тавана. Оставете ме намира, бе ми поче. Представете ме Виктория Симонче. Йоана, имам работа, ще трябва да си хоча. Ме няма, харесва и с един и още повече са двама. Ако знаеш, текме, той е по-голема компания. Дай му бе, въртам 4 пръста и почвам правя генг сайнове. Тежък бизнес, нема бики, нема лайвове. Защото съдържанието ще бъде твърде крайно. На лайва седи на пръсти като балерина. Толкова духа трябва да гледам да не настина. Трябва се от женски лиги искат господина. Ходеща купчина от мастило и куприна. Кали звезда талантлива направо вземи ума. Защото хили на балкона гледа миленума. Знаеш как работи тук, бейби, 3 алате. Не е нощна птица, направо птеродактил. Аз главата ми развива, страдава ми наркотици. В очите ми карати, в ръцете ми кубици. Да говорят пути, искат аз клуба съм си в ар. Сам където по-полюля и там съм започнал и аз. Правя каквото правя, защото трябва да вода пари, лук съм не успокоя, всичко трябва лъжи, ръси ги същувала, направо вали, цялата централа, квартала гори, майстора на скандала, морала тежи, ритъм додолу педала, волана свърши, влюбена е у кристала, е спряла да спи, картел оригинала, до края гъри. Ами айде, и на мене ме жега, няма да лъжа, брат, да. Бензо, влюбен съм твърди ти, за Френзо. Ензо, понай се Кензо, приличаш на изгубения банда. Чанта голенцо, и отвътре се гърбима креско, немско, докато получава който. Ама няма да шива, защото спрямо тебе няма да чеко, вече не са времени. Аз съм вълк и динак, знаеш, на рубил, брама, че не се мени. От оня ден си в големия град, вече викаш на другите селяни. Еба ми путката лея на сено, са ми доведени апремени. Така е чукам, че там тази дъчките и ще се родят бремени. Праве като да си на улицата и ще ти правя ти град за играта. И праве на улицата, няма как да се наложиш, ако не сте винаги в крат. Това, което обичам да правя професия, буквално просто трябва да вляза в тази заплата. Дъка толкова навътре в твоята майка, че мога фана на родения ти брат за ръката. Не ме бе кой си или мой си, или забой си, така че да ме застой си, или хой си, или преброй си хората и реши дали кой си. Не ме бе питбула, винаги изснел и също 1000 колки застава. Трапа е като футбола и с 11 човек, ако нямаш представата да не представам да правя да става, така че в залата славата, балата да се замеря за тебе провала на доста преобръщам. И цялата тишима на храносмилателна система, това ще бъде радостта образователна дилема, като видиш логото на картела, дали да се обесиш или сам да се разтвориш корема. Джанката, да пате, тая тактика е леко бе. Тая твоята пак така ли за капака вана гледа докато режи да отима. Лириката пак подбрана, няма как отбрана да имаш за отровната ви. Тестостеронялко на сцената пияни, футболни кикавети. Жега, шоу бизнес на ниво, тях
хайма го сваля додолу. Мръсна бизнес, много шоу. Жега, тестостерон и алкохол. На сцената пияни гол. Бутаме медикаменти пол. Жега, шоу бизнес на ниво. Хайма го сваля додолу. Мръсна бизнес, много шоу. Жега, тестостерон и алкохол. DJ, wow. No, силно! Ей! Baby! Скъпо уиски, влизам в клуба и резервирам всички маси. Дърти виски, черни четвърти експласи. Бързи кити, знаеш каквото стане си остава между нас. Пълна ерекция, интоксикирам. Подозирам, че ще консумирам. Дай ми блистер, оранжеви тражета и се кандидатирам за кмета на факултета. Мистър, маклески магистър, любимият доведен брат на всеки степ систър. Имам на толкова майки номерата, че в детската градина могат да ме ползват за регистър. Никога не ми е в повече, Риколен съм или Диор Долче. Снеги това хапче и съжалявам много, че БМВ-то нямаме место за детка. Конкуренцията ми цяла вечер е плакала, защото Джани пак излаче топа и то от факула. Моите хора си легат по-редко и от Дракула. Почва да ме хваща начало на спектакъла. Мръсни, беби, мислиш ли? Скъпо уиски, влизам в клуба и резервирам всички маси. Дърти виски, черни четвърти експласи. Бързи кити, знаеш каквото стане си остава между нас си. Колко още блондинки, брюнетки, дебели сметки, километри по рулетки. Всека тегава кука менена. Требо любим от 1 до 10. Аре тани да парат по 9 символа на стрелка. По ценно ДНК в червено цветка. Само уискито и обувките общо 7К. Струм повече от цялата панелка. Редко сметката не надвишава 2,2. Мога вършиш 2,2 по ставкоте. All eyes on me, baby. Ей, nothing but a G-Tank, baby. 4 путки на колене ми искат трошка. Карам ги да влизат една в друга матрошка. Чакай. Знаеш какво ще го яко, брат? Дай да се качай тук на сапарето. Давате тук всички, хайде. Да, смелей, така се. Ти ще мисли. Как храмът, брат? Скажи ти дошъл тази страна. Да дошъл тази страна. Готови ли сте? Чакай някой да снима, ела тук да снима. Не става всеки ден, като да сме като домашни. Поздравявам те, братле, с капо ди тути капо. Айде, дай! Да ви чуем сили грамофон! Капи! Аз съм нещата на всичките продуценти. Ти си върточите с късица и къпи плек. Това е себе, като слушаш медикаменти на медикаменти на смети в меди на това готови и патиш леската. Само колко е световръзката. Имаме чуте като тръгаше като руската. Колко ли ти номерата си назадаш. И се чуди вълшебно просто и манда. Черната пакера, влизам като ванда. Утъка победа имаш едната полупата. Пустата жена си далече. Ръцете! За квартала, който никога не спи. За дългите нощи до водоноски. За бързите коли, за бързите пари, най-бързите жени. Грамофон, тая вечер, да. Капо, ти капи! Същи той си за някакви са... Там много силно ще трябва да приете тук.
особено, защото си влюбена в жената. Да се влюбиш в това бърбарас. В любовта няма его и в егото няма любов. Свършиха преди малко, след малко съм готов. Вършиха една цигара и съм като лов. Влизам вътре и не е нужно да ме натиска. Казваш ми сприя се по-навътре ме притиска. Пищиш ми името, чуша в иглетиска. Няма кой да те спаси от това, което иска. Влизам в мене и да запали. Само ти знаеш как. Обичам като те боли. Слюнката ти ме опиянява пак. Не спирай като ти извикам. Искам се линия. Следващата запази. Опага, шот картела, рекърце като фамилия. Над закона като мафията в сит. Като бащер казва за този трак. Уличен мак на закона враг. Путки да ми дадат, защото знам как. Снег да познат по град, брат, прах, хит-хоп, хъсъл нон-стоп. Каквото и да правя да шето. Под балкона ми седа за то гън смок. Техната пара е в твоя джоб. Нема как да ги остава, аз каквото искам си права. На толкова лъци отворих очите, че вече изгубих представа. Лота религия е такава. Брата не трябва предава. Аванта не трябва се дава. И на предателя да не прощава. Още от малък махлата ме учеше да не подавам ръка на помяри. Никаква милост за тия богуци, направо до смашка, ако те удари. Трапа България дойде от играчите, не от бълъка, децата се хвали. Некога в трапа бръмчака машкари, са останаха предимно бедали. Шоуса, всички сме на линия. Следващата запази ми е ОПГ. Шот картела, рекърце като фамилия. Шоу, Кажа мит, вие казвате ко? Мит? Мит? Ми так, обичам те, братле, и ти благодаря и се надявам, че си изкарал добре, братле. За мен беше огромна чест. Тук съм до тебе, братле, и ще бъда до тебе винаги. Да. Джани, имам едно предложение към тебе и то е да направите хит с Гърджока, Емил Тарафа, Каската или Боро Първи. Мисля, че това си беше отправено предложение. Искам да ви чуя още път силно за Митко. Много силно за Алекс. Много силно за Бубака. Много силно за диджей Хрисо. Много силно за Деян от Грамофон. И разбира се, много силно за всеки един от вас, който дойде тази вечер и се надявам, че си изкара толкова добре, колкото си изкарах и аз. Благодаря ви. Вие сте моето семейство, вие сте моят живот, обичам ви. И много силно за Джани! Знаете процедурата, аз няма си тръгна, аз ще остана и ще се снимам с всеки един от вас, аз нямам бърза работа, вие сте моята бърза работа, ще остана и ще се снимаме, ще пиеме, ще забавляваме, с тия да имат 18, ще пиеме, с другите ще снимаме и ще забавляваме. И Картела Рекордс обича тебе, ми так. Благодаря ви ужасно, беше от огромно удоволствие за мен, благодаря. Ето го тук Алекс след промото на албума. Беше много готино. Ще стана Алекс, беше супер, също така и на Джани. Ще се радвам, ако ходите на тяхни участия. Най-готино в принцип ги правят като всички, цялата Картела. Много благодаря наистина за думите. Съжалявам, че Джани го няма, в момента води много важен разговор. Надявам се следващия път той да участва до мен, защото той ми е просто идола за мен. Той е човека, който ме изгражда, той ми е по-големия брат. Благодаря на всички, които дойдоха и наистина много ще се радвам, ако това цялото нещо продължи, на всяко мое и негово участие да идват все повече и повече хора. Благодаря ви много, подкрепяте ни много. Също така на теб също много благодаря наистина, защото ти си човека, който съм го виждал на всяко едно мое и негово участие. Разбира се, Човек, ти си повече от всичките други, които са дошли, защото ти... Аз, щом съм ти запомнил лицето, значи има защо да си. Да, благодаря ви наистина. Очаквайте много нови проекти, няма да спреме, обещаваме. И просто нека разбиеме тази индустрия. И така, ще се радвам, ако това влог го харесате. Абонирайте се канал, пишете коментари. Много благодарим на бруталното включване за Алекс. Трябваше и Джани да е там, ама има един проблем. Джани оговаря някакви неща и не знам, няма да мога да го изчакам, за съжаление, защото бързо ме на рейс. И нищо, все пак благодарим на Алекс и много скоро може да очаквате нещо с Картела Рекърдс. Не мога да ви кажа, пълно може да очаквате, не се знае. Така че благодарим на Алекс Картела, съжалявам, че го няма Джани на края на видеото, ама това е което можах да направя. Довиждане! Здравейте, тук сме с Алекс Картела и с Джани. Получа много страхотно промо на албума, благодарение на Джани и на Алекс Картела. Нещо да кажете като за финал?
Много благодаря на моя брат Борово Мастър, най-големия, дето идва на всяко участие. Уважавам респекта, уважавам цялата подкрепа и аз и Алекс и цялата картела, братле. Па! Благодаря на Бобката, благодаря на Клуб Грамофон, благодаря на абсолютно всички организатори, благодаря най-вече на Джани и Киро, нашия И аз продуцент. благодаря на Алекс, благодаря на Киро, благодаря на майка ми, благодаря на кучето ми, благодаря на Абе, благодарим на всички, защото най-вече на Бог, защото това нещо нямаше да се случва без вашата подкрепа и без цялата тази любов, която ни давате. Благодаря ви, наистина. Благодарим.